Микяй как е хванал ангел е така и му държи краката. Ми май, като му набие един апъркът. Просто засилка така да му изгърме един десен апъркът, да го нокалцирам. Видя ли по арената някой сте заиграл много жестоко? Леко се хвана, леко се хвана. Ралица, за първи път виждаме Ралица да изгуби образ на екран. Шести сезон сме и се случват едни и същи договорки. За кой път жените ще бъдат уж силните в това племе? Мъжки, ако трябва да го нарека даже. Тази битка е открадната от Netflix. Започваме поредна битка, пореден All Stars Casting, пореден подкаст. Не сме само двамата без гост, следващия път имаме специален гост. Пореден анализ, защото завърши първата седмица на Игри на волята и има какво да се каже. Като, разбира се, ще започнем с най-интересното и това, което се случи най-скоро. All Stars битката, кастинг битката, в която Гатио, щях да кажа, че спечели. Ма той беше малко далече от това спечели, но беше много интересен и Гатио гърмеше като образ. Ние трябваше да направим някакви залагания, кое може би ще е All Stars, но сякаш знаехме, че ще първи ще е Гатио. Навярно сте забелязали новото ни не студио, новия ни прекрасен щарнат Борлуинър, специално ще е тук. Да се чувстваме, все едно сме в резиденцията, да си имаме храни, напитки на корем. Тук, естествено, той не е за нас, той е за нашите любими гости, спортисти, които предстоят да ни дойдат на гости. Ще си хапнат, ще си изберат, ще си почерпат от всичките протеинови барове, протеинови бисквити и дори протеинче мога да им разтворим, да им даваме место водичка протеинче. Така че очаквайте наистина много готини гости за напред да обсъждаме игрите с тях. Не сме само двамата, за едно късичко, лекичко, лежерно подкаст, че да ни слушате така на заден фон, ние ще обсъдим игрите и ще чуем вашето мнение. После ще заложим кой ще е на втората битка. А ако ти трябваше да залагаш, примерно, между Милен и Гатио, на кой би заложил? На кой да бие, аз казах кой да участва. Да, разбрах. Пак Милен, всички видяхме с Гатио какво се случва. Да, между другото, много се базикат хора, гледам в коментарите с Гатио, че след Hell's Kitchen си е хапнал много, наистина Гатио направо е качил. Ма не изглеждаше дебел, бе. Смисъл, не бих казал, че изглежда дебел, беше по-като беше омазнил, но строен сякаш. Абе, качил е доста, сигурно е ни 10-15 кг. Якото е, че ако беше влезнал в сезона сега, тези кила щяха са му перфектни. Е, толкова мазен искам влезна в игрите. Той не е толкова мазен, сега да не го обиждаме. Наистина изглеждаше добре. Това за в игрите ти е топ. Ще има какво да изчисти, какво да свали. За реката най-вече. Да, за ръка, за целия формат направо. Ние много хубаво така си говорим с този щан зад нас, обаче наш кой липса тук така на общия кадър? Може знам, познаш? знам. Пица, нали? Пица Про. За едно и също си мислим. Браво, браво, браво. Я прости малко на аудиторията. Нашите приятели от Пица Про имат мега яки пици с протеин и имат до 40 грама протеин. Дори имат и пици с шоколад без захар. Направо са брутални. А на тебе, коя ти е любимата, между другото? Тартар, пица тартар. Препоръчваме наистина. Сигурен съм, цяка, като си помислите протеинова пица, не си мислите нещо гадно, без вкус, не отстъпва по нищо на качество, даже над тях като вкус за всички други пици, които може да седите. Препоръчам, има ги в Glovo, в Takeaway, дори на място, така че влезте, ще оставим линк и поръчай. Добре, Гатио, вече е ясно, че загуби битката, но според мен има голям шанс все пак да го вземат в All Stars, въпреки че е загубил битката. Какво мислиш ти? Ами, толкова много хора се натрупаха вече, които губят битки. Не много ден, но Милен победител и големи образи. В случая Гатио сякаш е най-лошия кадър, който е изгубен до момента за All Stars. И аз очаквам да бъда извикан. Ако видим и други хора да бъдат победени, най-вероятно мога да променят правилата. Аз между другото, това си говорих с един мой приятел, ти го знаеш много добре, Височков. Той ми каза, че много му липсва тая година в сезона някакъв такъв образ, който да го забавлява. И наистина, реално като се замислиш, има много силни участници, обаче нямаме някакъв Гатио, някакъв Ники Майонеза. Кой би влезнал в образа най-комедиен? Това ще е Ангел Русев. Да, това ще да кажа аз. Ангел Русев, може би, за момента. Синхрони, кои са ти? За кой сеш като кажеш Ангел Русев? За това с апъркът. Като ти кюсна един апъркът. Не, кюсна е в острова на гривни. Зами ги юзга. Да, Ангел, какво ги прави? Ми май, като му набие един апъркът. Тук трябва да сложим, това. Тук прикачваме да припомним момента. По-ново време мислех така, но направо се засилка така да му изгърме един десен апъркът. Или дясно круше да го нокалцирам. Добре, напишете ни и вие в коментарите според вас, искате ли Гатио да участва в All Stars и дали ще го вземат въпреки загубата. Виждаме ли някой като него в новия сезон? Между другото, кой ми наподобява? Добринов, обаче... Добринов? Димитър? Да, наподобява го като образ да се прави на войник и на строг да държи дисциплината. Да. Може би началния Гатио, когато беше първите 2-3 седмици, там, когато бяха още гладиатори. Но видяхме, че това не е Гатио. Да. А от култовите синхрони на Гатио, пак отново прикачаме. Гатио, добре ли си? Полягва и сега ще трябва отново да стане. Димо, ти не го слушай, какво е казал.
Не съм лягал, просто се опънах, легнал и съм заспал, сигурно съм сънувал. Той имаше няколко. Имаше когато... Много мрази да му се правят на интересни продукцията. Аз направо не мога хвана, той хем знае какво ще звучи, хем го казва. Натурален е, искрен е сякаш. Според мен вече е доста обигран и много добре знае и си поддържа и образа, между другото. Знае, но той му отива, той поддържа образ, който му е присъщ. И с кеф има много как такъв свали си веригите и се опъна е така назад и Димо вика, гато си полегна и той е после на синхрон. Абе, не го слушайте, Димо, полегнал съм си, аз само се опънах. Отново. Друго интересно, какво ти направи впечатление в битката? Тя беше, реално беше същата като петъчната, само че промените бяха, че за мъже са сложили вериги и отделно от това в началото жените го минаваха на ръце тръбите. А пък мъжете го минаха с... То само на Куки не го, на Куки не го на минаха куки. Мъжете. Да. Те го минаха всичко, ма не и на Куки. Те и двамата, нали? Гатио се катереше като Годзила на тая ярка. Прикачваме. Прикачваме отново. Абе, трудна ми се стори битката. Наистина супер тежка. Буквално пак е битка като за финал или айде за полуфинал, ако липса пъзела. Много за непосилите на човек, който не е в кондиция. Примерно Гатио, ако не прави никакво кардиоиздържливост, се съмнявам изобщо да издържи. На мен ми беше много интересна играта, аз бих я играл. В смисъл, чувствам се, че бих се справил добре на такава битка. Беше ми скучно малко за гледане, но като интересност на битката, да. Малко по-хамалска е сякаш, но чак сега, какви други елементи имаш? А, и друго, тези тръбите ги имаха преди в една битка, им се чупиха на всички това... Куките. Куките, този да, път... сега на никой не му се щупи. Ми може би не са вкарали толкова много сила или са сменили материала. Видях, че само, че не са ги бладисали като цветове, могат да са сменили материала, да. Добре, значи за Милен можем да говорим между другото. На Милен му дадоха да е следващия участник в сезон 7, само да не се получи като Бисер в сезон 6. Мале, това е много гадно, човек. Аз вече се замислихте. Абе, много кофти, след като направиха такава реклама с Бисер, че може и да си спечелиш и пак да си тръгнеш. Той не може да се израдва човека. Да, той сега Милен, той не го е знал това сигурно и сега вече като вижда какво се случва и сега не може да се изкефи напълно. Да, се чуди в кое племе. Иначе Милен като играч, какво знаем за него? Знам, че от скоро, примерно от няколко месеца или близо година ходи да тренира кросфит. Мисля, че беше на FIFA на кастинга също. Не ми е направо впечатление. Може да не сме го виждали. Може и да сме го. Почти сигурен съм, че беше и на FIFA на кастинга. Това, което знам е, че Геша си е приятел с него. То си личеше как го подкрепеше по време на битката. Да, даже му даваше и съвети. Ето, те си приятели точно от кросфит залата. За сините, които направиха залог, какво ще кажеш за... Поредния... Не беше нищо особено това, което могат да спечелят, пък... Точно така. Реално това, което могат да загубят. Значи могат да спечелят суджуци там 20 кг, а те са... То това им е последния ден. Те какво утре може да отидат и на резиденция? Как си ядат 20 кг суджук за един ден? Това са 8 човека, средно по 2,5 кг на човек. Абе, няма да им е проблем да ги изядат, тъй като са били на стопанство и там много добре знаеш, че пак не стига храната. Без но... за един ден те да решим го остават. Да си знам, ги, няма как да си ги махнат в раните, да вкиснат луканките, да се смърдат. Да, това е добър въпрос. Но това, което можеха да изгубят, ако са на река, да, какво беше, да нямат огън, то не е река, ако са на плаж да нямат огън, ако са на стопанство да нямат никаква храна и на резиденция също без никаква храна, това с резиденцията без храна направо не си го представям. Някой път тия залози така ги правят, че да те форсират да направиш правилния избор. Ма тук как да знаеш кой е? Някакси първи предния сезон ми се стори, че с едно ги карат да заложат на звездите, защото звездите да бият, ама сега като гледам... А, да, това също е интересно, че миналата година всички залагаха на старите участници, масло. Докато тая година само Светлин и Наталия искаха да заложат на Гато, всички други видяха по-потенциален Гатю. Милен Шуманов. Да, видяха Гатю в каква форма е. Да. Ти на кой би заложил? Ми, да, видимо като видя Гачо, примерно, че е омазнил толкова, че е качил 10-15 кг, бих заложил аз на Милен. Ако бяхме там. Битката се повтаря от петък. Да. Ние после ще покрием и петъчните битки, макар че това беше една от най-скучните битки до момента, не знам на тебе как ти се петък, стои. Петък, да, аз даже по-скучна битка никога не съм гледал. Скучна като... Ми, като разиграване. Монотонна, да. Те бяха горе-долу на едни и същи сили и двете, но не беше битката за тях. Да, ние, айде ще почнем и отзад напред. Най-много се отличи Кралев, реално. Да, ако искаш нека да започнем, да минем през неща. Племената. Да. Добре, айде ще си минем през племената. Да минем през минаваме племената. Минаваме през нашото любимо племе, сините дръзки. Сините, какво се случва коалиционно при тях?
забелязах, че Павката вече се опитва да разиграва някакви коалиции и стратегии. Той. Да, и Рени също. Рени се издаде, че играе със Светлин, докато преди това Павката, Геша и Микяй също ми се виждат, че са заедно, значи, в коалиция. А за мен е ядрото са Павката, Геша и Микяй са си направо мъжка-мъжка коалиция и чухме някакви подхвърлен, че единия иска да изключи другия. Павката говореше и срещу Мики. Според мен, както в началото почнахме да казваме, че дръзките ще са любимото племе, ще са много готини, ще са приятелчета, зверско, зверско каране и мазал. До такава степен, че видяли в промото на петия епизод, те седнаха на маста и им чувството, че си разкриха всички карти. Заради Наталия, мисля, Наталия, защото сестрина психически. Аз си я представям, че тя е някаква така човек, душа човек, дето толкова много ще ни натежи това нещо и те се опитват, примерно, да направят някаква стратегия, коалиция, да изговорят някакви неща и тя от едно, две, три места, като се е дръпнали, той е дотежал и директно се разревава пред всички на масата. И да, станало е тежко така и аз го виждам по този начин. Няма как... Ако ти не си очаква тия неща, макар че 6-ти сезон е, те трябва да знаят какво е. Ама обстановката мога да си представя колко е тягостна. Аз ще дам сравнение с къщата на инфлуенсерите, когато участвах за 3 дни. Такова мазал се случи, такъв погром. Аз по-натоварен психически и мозъка ми не е работил толкова, колкото когато и да е било друг път, като включи стратегии. То стратегия някаква такова, дори не мога на ръка стратегия, просто случва се мешавица, лагери, коалиции. При тях в момента го виждам по същия начин. И да, много е тягостно. Ние също сме го играли този филм при жълтите. Така бяхме като сините, някакво много яко племе, дето уж много се разбираме, дето ние всъщност реално наистина много се разбирахме. На арената бяхме добре, но дойде ли време за съвет, ставаше така някаква драма. Ама тук интересното е, че дори не е дошло време за съвета, пък се поразцъкаха да се раздвижат за коалиции. Мене ми се струва малко форсирано, защото те трябва да говорят за нещо. То повечето пъти съвета издънва работата първия път, както при всяко едно племе. Тук просто лек... Да, форсирано е. Наистина, без съвет е форсирана обстановката. До момента не сме виждали такива неща. Те всъщност се спасиха тази седмица. Те не са на съвет. Другите две племена бяха на съвет. Да, определено е форсирано за племе без съвет. Ситуацията е нереална. Как ги виждаш лагерите ти? Точно. Кой кого почна да придърпва, имайки предвид и промото, защото ние само коментираме, но видяхме и промото. Кой кого придърпва, кой с кого е. Заедно сме сигурни. Рения със Светлин. И Павката сякаш е с Геша. И Мики е към тях, но мисля, че биха го изгонили сякаш. Значи, видяхме вече веднъж, че Светлин отиде да говори с Микяй, да се опита да играе с него. Обаче Микяй не му откликна, което ме кара да си мисля, че Микяй, Павката и Геша са заедно. Да, изцяло, но при първа възможност биха изгонили някои от силните, в случая Мики. Кой би го изгонил? Видях, спомням си някакви такива преговори и разговори, че имаше се едно и неговото име се подметна. Ама от към Геша и Микяй ли? Да, не, от към Геша и Павката мисля, че беше. Към а, да, да. Павката имаше нещо, ако не се лъжа, където спомена, ама те сега още не са, да, толкова знам, гъсти, не са толкова, да, не са им ясни кой с кого ще играе, но примерно това, което се вижда на промото за следващия епизод, че там се е разплакала Наталия на масата и че се едва ли не карти долу, че се изговарят, да, всичко. Това изобщо не вярвам, че ще се изговори всичко и ще спрат коалициите, а просто... Те няма да спрат, абсурд. То на първия свече станат. Тя дори нищо чудно да е първата, която се опари. Тя, защото... да, тя по принцип, така гледам го следите в момента, най-вероятно ще стрелят по нея, но... А в промото също се вижда, че първо... Павката отива да говори с нея, дали по някакъв начин иска да играе с нея. И Иванина приходи при нея. Иванина ли беше? Да. Или видя ми се Ирени? И при Ирени отиде, и при всеки. Всеки със всеки говори. И представи си на стопанството, поглеждаш Павката с Иванина. Поглеждаш Ирени с Павката. Поглеждаш Иванина с Наталия. То просто накъде се обърнеш и виждаш, че всеки говори, всеки ти е ясно кой какво говори. И сега не знаеш дали го дърпа за коалиция, дали иска да вземат някой друг. Просто нямаш доверие на никой. Добре, основните лагери за мен са Павката, Геша и Микяй. Са заедно със сигурност. От другата страна ясно е близначката Рени с Светлин. И остават, кой остава? Тримата е Ванина, Наталия и Маги. Маги никъде не я виждам за сега. Мале, да, и аз. Браво, бе. Ние тотално не изключихме. Това е странно. Социалната игра явно е назадена, но пък това също е социална игра. Харесвана, строго харесвани от двата отбора. Посредата, но като дойде момент да избира страна, много трудно се балансира това нещо. Аз повече сякаш я виждам към мъжете нея. И аз към Мики Павката. Нали? И, да, и аз я виждам така. Добре, да заложим, че Маги е с тях и стават четворка. Нека в коментарите да разберем вашето мнение. Оставаме го тук да не го проточваме. Ще видим понеделник, ще видим и мнението на зрителите. Само да не го прекъсваме така, залагам също, че Иванина
и Наталия, може би ще бъдат към Рени и Светлин. И аз така го виждам, защото знам, че да, Рени беше на Вита през следващия път да играят с жените, така като гледам какво се случи. Рени или Светлин, един от двамата, не го разбрахме от екрана какво се случи. Да. Друг интересен съвет, бих казал, и ситуация в племената е зелените. Видя ли Каролис Ралица? За първи път виждаме Ралица да изгуби образ на екран. Отново прикачваме. Естествено, че искам да се оправдая малко, защото в крайна сметка кой иска да не го харесва. Тук малко прекалих, ама... Даже много. Ей! Семеге! Номинираш, оправдаваш се? Разбирам, така. Малко хлапашко. Внимавай. Внимавам. Тук момчетата не оцеляват дълго. Мъжете ги схрускват. Чакай, как за насъвета в момента, в който се смееха с Каролис, буквално Ралица си промени тембъра. Ралица в момента, в който Каролис седи и се обяснява филмиран, тук е много такова да не бъда харесван. И спрай, беше се едно едва, дайте ще изгасим камерите да го повторим. И Ралица дори и тя се засмя. Наистина промени си тембър и само за 2 секунди, оп, сложи преградата и пак ти много внимавай, защото момчетата тук, ти трябва да си мъж. Скастри го. На мен за Ралица не ми беше направо впечатление, защото аз се бях концентрирал върху него, защото супер много пак ми прилича на тебе, не знам защо. Абе, по какво да прилича на мене? Малко поизучил, не че е по-малък, аз в игрите също изглеждаш доста по-малко. Той в момента е на моите години, ама сякаш на екран без брада, по-таки изказвания. Абе, да. Се носи е типичното умното хлапе, както и ти беше така. Еми, то е... С една така усмивка и се оправдава и все пак кой не иска да бъде харесван. Ема аз не размишлях така, но да, хващам къде беше и аз. Не че се оприличавам, но не знам, кефи ме. Има нещо общо. Има, да. Сигурно има. Добре, зелените там... Радо и Ангел, това са основните конфликтни точки, където Ангел, Юска, Африка. Добре, откъде тръгна цялата тази драма заради Ангел, защото му... Аз пак Ангел, заради Радо, където му казва, че Геле. Не, чакай, има. Той каза, че Геле му харесва да му каза да глупости. Не, той каза, че му харесва, обаче след това каза, Геле може да ми казваш е така на мене, обаче като се обръщаш към мене, примерно на съвет или нещо такова, не е окей да не, се обръщаш. Не, тръгнал там, да, но те вече са се дразнили една седмица, те от 5 дни се карат на арената, глупости. Имат нещо, имат, не се харесват. Знаеш ли откъде тръгна? Битката им, която беше тази с борбата. Не бе, още от преди това е. Още от ден първи се заяждат и се карат. Да, ма бяха някакви дребни неща. Ема то, докато... оттам е тръгнал. Вероятно да, но оттам може би се е засилило много от битката им с борбата, защото Ангел малко или много, даже много той, да. Той им развали стратегията. Защото единодушно взе решението, докато никой от племето нищо не каза. Е, те можеха да просто не го спряха. Смисъл, те можеха да спрат и да го преосмислят. Просто той беше напорист. Е, какво да му кажа? Той директно Димо казва кой излиза срещу Павел. И той каза, не, аз срещу кого излизаш, и той каза срещу Павел. И те викат, да, чакай, какво става, що не сме така го изговорили. Така е, засили се, не го изговориха, но за мен е Радо пък твърде много влиза в образа на, не знам, на най-горделивия пак. Искаш ли да ти кажа на мен мнението ми напоследък, какво стана за Радо? Слушай. Значи първоначално, като го видях на визитката и първите 1-2 дни, супер много му симпатизирах. Сега напоследък, малко не знам, що... Значи първоначално на Морунов ми биеше, ти даже ти ми го каза, викаш, той влиза в образа точно на този, как използва думите, че е такъв... Благочестив или къв горделив? Нещо такова, да, че е добро... Играе го най-гордия българин, дето най-достойният победител. Да, ама да, да. Има нещо фейк мазно. Обаче сега знаеш какво виждам в него? Алекса човек, да, същия ми да, е като да, Алекса. Да, да, да. Мале, е, даже си мислех да си направим тъмнейл, Раду е новия Алекса. Ама никой е няма да го хване. Еми, не знам, да напишат хората в коментарите, дали някой вижда това нещо, което и аз виждам, човек. Същия като Алекса, опитва се да се изкара някакъв много добър, в същото време се вижда как някакви манипулации, уж да пази то, да пази оня, обаче не му е толкова чиста работа. Не му е, то се личи и ти не си първи човек, който го казва, много хора, които в момента ми пишат налично заради каста, хващат ги тези тънкости и си личи, не е искрено, иска да се прави, при също му е да се прави, но има нещо. Щом още първата седмица го хващаме, аз съм сигурен, че напред не знам колко ще стоя. Това ще избие по този начин. Да, ще му се покаже образа. И пак ще има, както примерно Алекса го харесваха много хора. Много хора нали, виждат, не виждат това, което ние виждаме и го харесват, а има и много хора, които го виждат и се дразнят. Да. Както винаги, обират се позитивите и негативите от цялата публика и двете страни. На мен, аз напоследък много го гледам и го анализирам и тук ще ми е много интересно хора, които ни гледате, да ни напишете в коментарите на вас какво ви е мнението за Радо и дали сте забелязали нещо подобно, което и ние. На зелените съвета стана по принцип
Очаквано. Очаквано, да. Да, някакси Мириана увисна от коалицията. Ангел отнесе гласовете заради Радо, защото той беше капитан с два гласа. Да, обаче... кой имаше само три гласа? Мисля, че той, Ангел, нали? Ангел имаше три гласа, но имаше само един, но Радо му хвърли два. Да, но преди съвета, т.е. след съвета далха кадри как Радо се е наговарял с Силвия. Обаче Силвия не си е изпълнила обещанието и оговорката към него. Силвия е трябвало също да гласува за Ангел. И сега Радо, докато се харесваха с Силвия, почна да говори доста против нея. И имам чувството, че ние видяхме как Ангел се връща вече от битката и Радо вече почва да си говори с него някакви неща и да му говори против Силвия и Радо, Ангел веднага му мина и се едно се сприятелиха. Което ми прави впечатление, че на Ангел много бързо му минава и е склонен дори веднага да прости на Радо и да си заиграе сега и с него. Явно, но Радо натиска на този според мен горделивия морал и продължава да го захапва и да се дразни. Толкова ми липсва в момента да влезна и да ги видя всичките тия моралисти, просто е така на екран да им кажа, братле, престани за камери ли ти се правиш, смисъл, да не си го паза за себе си, направо да бъдат изсипани всичките фейк моралисти до един, направо, ето хи, като ги видиш, защото сега съм зад екран, ти пише, нали, зрител, отговори, но вътре е така някой видят, престани, какво се правиш, не интересен, вижда се, че не си такъв. Да. И друг пример имаше пак с Радо, който се опита, ама никой не го послуша. Още в началото на седмицата нещо имаше мръсни чини или чаши или което. До някъде го подкрепям, но до някъде не. Той сравни ситуацията с казарма и каза да си има ред, всеки да си има график, кога кой ще чисти и така нататък, обаче никой не го послуша. Да, значи хубаво е естествено да има дисциплина, но умерено, а не някой да го завишава по този начин и да се прави точно на алфата лидера. И те точно са го видяли колко е изкуствено и за пред камерите и изобщо са го отсвирили. Да. Според мен. Така го надушвам. Калоян ми хареса на мене. А, другото пак за Радо. Спомена, че Силвия се опитва с женски номера да манипулира останалите, защото е секси, примерно да се появява поношница и така това нататък. Това е факт. Това е факт. То на нея, аз точно това очаквам от нея и такава е играта, такава е визитката. Но той така го изигра пак типичния моралист, че казва... Ние сме тук мъже и тримата сме обвързани, само един не, може на някой от по-младите да се хване, ама ние няма да се хванем. А в същото време тя като влезе в стаята при него там, че ще му взима прането или какво там, и той я гледаше е така влюбено и тя се обръща и се тръгва и той, абе гледа си я отзад. Да, да, буквално си е типичният моралист, който баш да го каже това, и като той спадне в тази ситуация. Кой друг от зелените изпускаме? Нещо много интересно за при зелените. Виктория на разговора и с Радулова. Очаквах нашите мъже да приемат тази участ, така да се каже, доста по-мъжки, ако трябва да го нарека даже. Човек, шести сезон сме и се случват едни и същи договорки. За кой път жените ще бъдат уж силните в това племе и при първа възможност ще тропат по мъжете? Него не го е страх, те не се предлагат, мъжете не ни пазат... Шести сезон, човек, жените не спират да се пазат и да говорят. Аре, те нека да се пазат. Обаче те тропат мъжете, че не се предлагали на битка. Мисля, всички са влезни за едно и също нещо. Отново прикачваме синхрон, за да стане ясно на всички разговора между Виктория и Радулова. Типичното и напълно очаквано, защото ние си знаем, аз го казах и в предишен подкаст, напълно Силвия Радулова ми е потенциална такава, която ще направи женска коалиция. Нека. Което... Но не може да излизаш долу с женска коалиция, ами те мъжете не ни пазат. Моля ти се. Друго пак за Радо, което аз не знам, защото толкова много почнах да го хлебе, да не знам и аз, защото така ми дойде отвътре, но Калоян каза нещо много, много умно. Че Радо е в живота си началник и се опитва и на тях да им бъде началник. И... Да. Той явно така си е свикнал и затова има и лидерски качества. И аз съм на това мнение. Той си пробва да ги поставя по някакъв начин, но да ги замаскира, се едно е благочестиво и добро и всичко, но то става твърде прекалено и завишено за предкамера. Никой не му кликва за сега. Абсолютно никой. Добре, как виждаме коалициите при зелените? И има ли такива? Има със сигурност. Айде, дай ти. Аз ги виждам. Радо и Караолис заедно. Силвия, Анджела... И тази Виктория. А защо Радо е с Каролис? А защо Каролис не е с... Те са в една спалня по принцип. Ама аз мисля, че Каролис ще бъде с... Може да е с Ангел и с Калоян, чисто на симпатии и на приятелски отношения. А, Калоян, верно, чаче. Ами, просто ми направи впечатление, че Радо и Каролис и двамата гласуваха за Ангел. И, да, и след като са и двамата в една стая, ги навързвам така. Явно не се харесват, да.
Калоян за момента го виждам някак неутрален се едно или с Ангел. Те са и двамата в една да, стая. Да, те тотално са заедно, но Калоян знае, че скоро няма да бъде номиниран, освен ако не стане жертва на жените да се наговорят с Радо и с Каролис, примерно. И Миряна не знам с кого. Е, очевидно увиснала. Но според мен най-вероятно ще се хване с Миряна, Калоян и Ангел може да са заедно. И аз така го виждам, да. И ще станат 3 на 3 на 2. Еми, Дарей, който издърпа двойката Вики и Радулова, печели. Да. Еми... И не спускаме ли една жена? Не, Анджела. А, ти, да. Еми, ти да. Не, тя при кое? Е, тя е с Силвия Радулова. Те са Вики? Категорично. Вики, Вики също. Ей, Вики, значи трите са... Те си трите заедно, 100%. Аз вече го виждам. Те си заформили женската коалиция. Да, който издърпа Каролис и Радо, той печели. Даже женската коалиция май наделява и ще гледаме бой по Калоян и по Ангел, ми се струва. Ми, аз си мисля, че Радо и Каролис може да се присъединят към женската жените, коалиция. Жените, и ще бият да. По Калоян, защото е по-силен, да, напълно е възможно. Жалко. Добре, покриваме зелените. Отново вашите мнения ще ги прочетем. Следващия път ще сверим доколко са верни, защото все още не е ясно и ще видим какво ще кажат всички, макар че мина съвет. Преди да преминем към жълтите, видя ли по арената някой се е заиграл много жестоко? Да, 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 да. Леко се хвана, леко се хвана. Аз нямаше да го видя, ако не беше червеното кръгче. Показваме го тук, много интересно. Това някой от екипа нещо си се опитал да си направи някакви базици. Те според мен после ще видят кой е, ама те па не са били пуснати камерите. Според мен от продукцията дори никой няма и да разбере, че това го е имало. Е, напротив, то снимката гръмна. Е, снимката гръмна, ама Фейсбук и тях какво ги интересува, че пише Keep Yourself Positive, примерно. Е, така. Сериозна продукция на екрана е абсурдна. Ама готин пропуск. Хареса ми, че са го хванали публиката. И на мен ми... Във Фейсбук много неща хващат. Във Фейсбук и в БГ Мама. Ние, между другото, сега аз поне не съм влизал в БГ Мама скоро. Изобщо даже. Малко за къщата влизах, ама... Не съм, да. Интересно, дали ни гледа някой от БГ Мама изобщо? Не, според мен. И според мен, не, ама ще... дай да си оправим тази забележка и да влезем в БГ Мама да прочетем ами там. Чисто има чисто да сверим, да, там има хубава аудитория, съгласен съм. Може да ни помогне и за сценария ни за следващия подкаст. Да, ако на опорни точки. Да, преминаваме към жълти. Жълтите тази седмица, какво се случи, освен че драмата си продължава? Имаше. На Кралев постоянно се кара на битките. Кралев на битките се караше с тях, да, той и извън. И извън, но не с всички, май, основно с Димитър. Той оттам е, не, те просто, да. Че крещеше на всички и крещи на Елица. Това, вижте, те се пробва да го акцентират. Аз сигурен съм, че не е толкова прекалено, но когато има нещо, те го изваждат на показ. Но да, основната драма е с Митко. Както и това, че го обвиняват, че е много мрънка, че всеки ден казва... от колко време не са яли. Ами... Също ако го имаме тук, ще го прикачим, че беше забавно. То по принцип всички сме така, няма какво лъжим. Той каза, че всички сме така и си мисля, че и другите ще го защитат, но дори Благо каза, който му е приятел. Е, братле, верно брънкаш. Което е странно, смисъл... Според мен има нещо, което ние не виждаме на камери, но аз съм сигурен, че наистина всички си отбелязват всеки ден. Оф, днес сме пети ден, да. Още не сме яли. Това беше и при нас. Това така. Е елементарно подметване. В момента обаче, в който е избрано на камери, е поставено само то, всеки ден го отберат. Наквасиха го яко. След съвета го наквасиха зверски ново. Ама той наистина май си изпусна доста нервите по Елица, по време на играта. Най-много по нея, да. Да. Човек нормално да си здразиш. Абе, ние дали не сме най-великите, как предсказахме за Елица. Да, не, да, ни да. Писаха на лично хора, викат, така го предсказахте. Значи, аз се заклевам, че не знаех наистина, че тя ще отпадне. Единственото е това, че ние с тебе подозирахме, защото си казахме, че тя е идеална за първи отпадне. Ама то знаеш ли, що така става? Защото виждаш една мила жена, която няма да играе коалиционно, най-вероятно няма да е добра физически на битка. И в момента, в който дойде съвет, е ясно, че тя е първата номинирана. А в момента, в който дойде и битка, е 50 на 50, че и тя ще е по-вероятно да отпадне. Така че затова гласина да е първата отпаднала. Имаше коментари, че я дели един вагон книги от всички останали там, което наистина е така. Абсолютен факт. Абсолютен факт. Чак сега, ти казваш, че тя нямало да играе коалиционно, а той имаше едно реалити, където тя беше с Димитър и с Малвина. Е, човек, това е мега увиснало. Те буквално Митко и Малвина бяха изтърсаци, отхвърлени от коалицията и просто Елица не искаше да играе с другите и се разбираше по-окей с тях. Затова, защото Кралев и Вика, Благо и Крамарска, според мен, изобщо няма бригат за нищо. И, нали, освен, че я уважават най-вероятно. И тя просто отиде при тях леко така като отхвърна. Тя просто се присламчи. Вижте, още не знаят дали играят заедно. И Димитър им казва, играеме, нали сме тук, ние вече сме заедно. Те още едно не знаят къде се намират. Нормално. Той просто, Димитър, няма с кого да играе. Всяка една възможност му е окей да я вземе. То всеки е така. Така. И ти като имаш възможност, ти я придърпваш в игрите. Да. Другото, което стана там, което сега не знаем какво се случи, че Малвина изчезна. Нещо имаше на корема. Дадоха как
казва, че не е и окей корема, дойде лекаря, взеха я и изобщо не се и върна. Това е от мидите най-вероятно. От мидите сигурно. То, напълно възможно, но ако не се върне, тя остава честима вече. Отпадна един, Малвина и остава честима. Да. Сега тази седмица очакваме от червените някой да влезе при тях, защото загубиха. Идва битка. Кога ще е битката? Вторник? Да, вторник, на когато е капитанската. Жълтите има ли какво да покрием още? Еми имаше някакви неща, то които... То коалиционно са си Пелипенко, Благо, Крамарска, те реално са си младите. Смисъл, те е нормално да се разбират. И аз да бях там, аз ще ги растях и Кралев редом до тях. Да. И изпускаме някой. Четворка. Изпускаме някой. Мин, Димитър и кой? Изпускаме някой, бе. Кой изпускаме? Добрин, бе, Добрин. Изпускаме. Що не го видяхме него в коалицията? Аз го видях, примерно, на мен ми направи много яко впечатление колко е остър и директен към всички. Браво. Значи, първо, с Димитър там няколко пъти, когато още не се знаеше какво става, дали си за Малвина, нищо не се знаеше, и той отива и някакви директни въпроси. Ти какво ще кажеш за Малвина, бе? И той се прави вече с мен на темата, дето го обсъждахме вече. Сега имаше и с Симеон. Примерно, докато дават как Симеон не е правил нищо едва ли не, че лежи и че го мързи. И в същия момент дават Добрин. Абе, Монка, ти няма ли останеш? Ние тук 2-3 дни всичко правим, ние. Ти няма ли да се мръднеш? Мале, как го хваса. Толкова много камера. Ме изкефи Добрин, примерно за такива неща, мен много ме кефа такива директни хора. Ама това а да не го очаквах от него. Директен, ама това да не е. Нали ги знаеш и тия, като се пусне камерата и те веднага те атакуват, ти виж, че идва оператора, штрак и ти се правиш на най-великия и почваш да тропаш другите. Мислиш ли, възможно ето, виж, принципно? Да приемам, че наистина това е така, ситуацията е реална, браво Добрин. Сега си представи другата ситуация, в която е обратното и Добрин буквално идва камерата, включва се и той почва да си помпа образа на база на това, че Кралев не е станал. Да. Както ти кажеш, о, Добрин е много готов и той му направи забележка. Не смятам, че е така, между другото, но го давам за пример, че други така правят. Имаш право, Алекса беше така. Алекса беше така, да. Най-вероятно, сега като гледаме Раду, сигурно и той е така. Той е спрямо постоянно е така, защото виж, че те не го интересува, не ги интересува какво им каза, той до такава степен си натрапва мнението. Друго, при жълтите дадоха някакви уши скрици, което ние с тебе го говорихме, че е припомпано това нещо. Става въпрос за любовните драми уж. Любовните драми, страшни, да, първо, губки. Че Димитър нещо си харесва Пелипенко. Там уж дадоха, че между Благо и Крамарска прехвърча някакви искри, ама това според мен беше чисто... Страшна глупост. Да, чисто продукционно, продукционно даже, редакторско. Те са измислили нещо колкото да има, нещо, защото не се случва нищо. Да, не се случва нищо и те първия кадър, който го хващат и викат, айде, типичната любовна история, искат да продават, искат да продават любов на аудиторията. Не е това момента. Не е аз това не мисля, не мисля. А аз представи пък ние да сме сгрешили и сега гледаш Благо и Крамарска, нещо става между тях и после гледаш и Митко и Пелипенко и става направо мазал. Те така си го качиха на сторията, после се майтапеха. Според вас отиваме ли си пълен майтап? Да, никакъв шанс. Изпуснал съм. Моите очаквания са, че Димитър ще бъде сам, всички останали ще го изкъртят и ще го номинират. Той следващия номиниран, нали? Да, въпросът е кой ще е другия с него. Най-вероятно аз предполагам, че който дойде от червените, той ще е нов. Да, най-вероятно не ще ред. Освен ако Димитър нещо не се опита да направи. Е, какво да направи? Спокоя се с приятелите, толкова се дразнат, толкова се карат с него, никой не иска и ръка да му подаде даже. Единственият му вариант е да вземе капитанството и да дойде и другия червен, да, примерно, да, при него, и той да стане с него и да станат три гласа. И някакви магии да се случат никога да, просто. Няма какво да стане. Айде да отидем на най-интересната битка, толкова много време чакам. Между... Чакай, бе, преди това не искаш да минем през нашите любими червени, които ги забравят цяла седмица и никой нищо не казва. То нищо не се случи, там лагерица на гадание. Човек, на мен ми е гадно, аз искам да ги гледам. На мен са ми супер интересни червените. Кой ти е интересен? Всичките червени участници. Мен ми интересен Борисенко, Марто и... Стани, Забела. Не, Борисенко изобщо не е интересен. Борисенко Мартин... не е за игрите. Мисъл, като образ. Мисъл, много здрав, атлет, гимнастик. Не знае какво прави там. В смисъл, наистина Борисенко не знае какво прави в игрите. Да, на мен ми е интересен чисто... Де, я знам, какво ще направи, докъде ще стигне. Интересно ми, искам да ги гледам червените. Аз, на мен ми е интересно Марто и Гала. Да, Мартин Гала... също. Галя сигурно ще направи интересна игра също, въпреки че не е нашия тип игра, ама... Да. Да, интересни съм. Искам да ги гледам. Последните 2-3 дни изобщо не са ги показвали даже. Откакто след капитанската битка имаха битка за да си спечелят някакви неща. Това, което показаха е, че Габриела рухва психически и плаче заедно с Анита. Аз го очаквах от тях, между другото. Така ли? Да. От Габриела, защото я познаваш, или от тях двете, защото просто ти изглеждат... И двете неща, които казах. Изглеждат ти като хора, които няма да издържат на такова място. Да, и от лагери, макар че сме били с лагери, поне аз съм бил по-малък, то каквото си имал хубави условия, не сме били на лоши, но
Ясно. Далха моменти как всички останали такива се забавляват, което за мен е напълно окей. А те двете, или мисля, че май само Анита, Анита и дават синхрони как се ядосва и плаче, как може тия да се забавляват така, не стига, че ни е толкова гадно тук, а те се смеят. За мен е напълно окей да се забавляват и да си разказват някакви... Друго беше. Те някакви фантасмагории говореха. Как ще ли да ги върнат в играта, как другата седмица ще имат битка за територия, и аз бих се впрегнал. Мисля, ти буквално си страшния нещастник и си отпаднал от племето, от играта и си мечтаят как другата седмица ще ходят на битка за територия. Да, ама всички се смяха. То да. Това много по-добре е да се смеят всички, отколкото е така стоите на мръщани. Съгласен. И само да си кажеш, мале, какви сме нещастници, какво правим тук, дайте да си ходим и така нататък. Съгласен съм, да. Много е гадно, аз даже съм го изживявал това нещо и аз не съм. Знам, когато примерно има такива негативни хора, колко негативно ти действа да. На тебе. Както помпът за кралев за храната. Да, много по-хубаво да ги дават тях. Те си спечелиха, огън ли си спечелиха? Те огън ли спечелиха всъщност? Да, един човек би, ако един беше бил, взимат огън, само толкова успяха и да спечелят, но пак е нещо, но те огъня топли, изпотява, като нямат храна да пекат миди и месета. Те нямат нищо, миди, ама чак сега, на това блато като има жаби, мога да си... Не, стига бе, една жабка две да хванат, три. Ние видяхме една така ГМО жаба при нас, ходеше като робокоп. Стига бе, мога да си такова жаби, пък и това, което видяхме, че имат и някакви череши или са, какво са. А да, за тях. Човек, те това свършат, е много по-яко от свършат. Джанките. Ама техните джанки са озрели, как така юни месец озрели джанки? Къде има озрели джанки? Е, как е такива лилави жълти джанки имаше? Къде? На блатото? На секъде там и по река, аз го казвам цялостно. Не ми направо много впечатление. Кога очакваш да е първия влезнал? Добър въпрос. Не мисля, че ще е Станислав, не мисля, че ще е Габи, не мисля, че ще е Анита. Гала има шанс, ако нещо ги обърне на пъзел и битката е дамска. Не. Между... Мартин и Борисенко. И Изабела. А, да, Изабела, съгласен. Изабела ще бие Гала. Имаше още някоя. А, да, това са. Изабела, Мартин, Борисенко, някой от тримата. Да, ама чакай, бе. Стан има голям шанс. Той виж, че те вече ходиха на битка трима. Стан спечели битка. Да, прав си. Добре, Мартин, Борисенко, даже Борисенко не го слагам при тях. Малко, защото Мартин... не знае къде се намира, но пък е добър. Да, той е добър чисто физически. Не знаем сега на пъзели как ще е, но... Мартин беше толкова наблизо да спечели и той, както и Габи. Габи ми направи такова добро впечатление. Човек, аз не очаквах да е толкова добра. Тя беше редом с мъжете на тази битка. Да, съгласен съм, много добра. А тази битка е много... трудно е според мен за жената точно това, където е минаваха варелите с въженцата. Еми, пак впечатляващи качества. Аз знам, че е била повкини и то добра, много атлетична. Редно до мъжете, браво, наистина. Хареса ми, но не мисля, че тя ще бие просто. Чисто реалистично аз залагам на Мартин. Някакси не мисля, че... Не знам, не мисля, Стан много ми е грамаден тромав. Не го виждам, наистина. Аз някакси много ми се иска да е Изабела. Да, и на мен, наистина. Марто и Изабела, хем пристрастно, хем мисля, че ще са те. Добре. Чакаме вие ми на следа какво ще стане. Давай за битката, нямам търпение да те чува какво ще мислиш за... Великата борба. Добре, като това го кажа, какво се сещаш? Какво ти изниква, когато като сетиш за тази битка? За тази битка веднага се сещам за Микяй, как е хванал Ангел и така и му държи краката. И прикачваме. Го е заключил. Хайде на влакче! И доста хитра идея на Ангел. А погледнете какво прави Микяй. Прикачваме тук, заключил го и не мърда. Това са зверските качества за борба ли си, велик наистина. Той се смееше, смисъл, тази снимка е култова. Разбираш, направо мога да сложим на тъмнел. Но е яко човек. И другото, което беше яко, че Микяй беше единствения, който използва тази паркур арена да бяга около нея. И го направи на див и щастлив. Буквално Микяй през цялото време си беше единодушно победител. Той в нито един момент не му даде да докосне топката. Е тогава, ако не е спечелил сърцата на всички, искате, това е фаворита и шампион и е готин и добър, не знам кога друг пече. За уникална битка. Вярно, че е в неговата сфера, но... А, нещо много интересно. Тази битка е открадната от Netflix. Не знам дали го знаеш това нещо. Не. Има много известно, дано да не бъркам, корейско реалити, казва се 100-те. Аз още като го гледах, то наистина превъртя рейтинга, като го гледах си казах, хубаво, това може да влезне в игрите и влезна. Има две арени, избират от две арени, но арените са в една голяма изоставена сграда като колизеум и избираш коя от двете. Пак паркури такава, не е като от пръчки на пясъка. И там в това предаване са 100-те, ама най-великите атлети за Корея. Наистина да не бъркам, ама е Корея. Ама така, най-добрите. Златен олимпийски медалист на гимнастика, номер едно ММЕ-ец.
друг гимнастик, всеки спорт, най-добрите от най-добрите и дори са активни. Активни състезатели, не знам как са ги викнали. Нещо наистина като игрите за Корея, но ти казвам, такива машини не си виждал. Половината от участниците на тази битка с топката бяха и такива грамадни, с мускули. Всеки един спорт, който се сетиш, най-добрите от най-добрите. Спомних си, да, че ти си ми разказвал, да, за това предаване. И това беше една от първите култови битки, съм сигурен, че са заимствали още. Друга, която могат да заимствате, нали знаеш арката как е построена на едни железа? От железа, железата, които построени арките. Пускат ги там 20 човека, 30, увисват се на нея. Кой как иска, виси само да я на ръце, ако иска е така отгоре даже да седи. Последния останал печели. А от колко високо висят? Както нашата арка, да, в басейна? Да, и те парат в басейна, но в добре направен басейн, не като нашия. Това си е според мен от Десафио, защото аз съм гледал в Десафио същата битка, само че много по-мащабна, човек, брутална. Ако даже ще се опитам да намеря видео и да го прикачим тук, защото това е наистина няма интересно. Да го няма го намериш. Не, ще го намеря, ще го намеря и ще го прикачим тук. Значи, висят е така от високо от една платформа, дигат ги всичките участници, да кажем 15 участника от две племена, висят е така, държат се за една тръба и ги дигат на около 20 метра над едно езеро. А, това също е готино, да. Да, но и който падне последен, печели. Дано да го направят това над морето в Дуран, когато ама тая има скали. Няма да стане. Но е много яко. То колко да висиш, човек? Колко минути? То е, тогава, ако не си... Три, най-много. Ама да, само нахват ли? Ако може да се набереш, да се набереш. Не знам дали може да се набереш, ама там всички висяха само нахват. Ето минутка. Мисля, че не имаше 5-6 минути, някаква жена беше издържала, ако не се лъжа. На захват 5-6 минути стига. Мега много е, да. Това уния препятствията на морето ще ги бие, ама там лодката се върти. Да, да, там е друго, там е друго. Ако е по-хубав хват, може да, 5 минути. Добре, отклоняваме се, да се върнем пак на тази битка, която на мен ми е от любимите. Аз супер много се кефих, като бях в игрите на единоборството. Това ми бяха любимите. Излизаш си един срещу един, да правиш точка, беше много яко. Аз изпуснах 7 поредни битки, ги губим 7 поредни път, сме на съвет, почти никой не съм хванал. Ти един оборство не си ходил, освен някакви. Плуването там с пояса. Плуването с пояса, това бях болен, повръщах, припадах, в линейката влизах, но пак ги бих. Пак си го взе, да. И срещу Гого се въртяхме на... А, да. Хубавото е, че като стигнеш сливането, всеки път си на един оборство. Това е едно от някаките неща. Иначе, друг, кой ти направи впечатление за битката? Ами, беше яка много Магдалена, дето... Ето, кое е яко? Тя не помръдна. В началото беше много як с блъсъка, много ме изкефите, даже го имаше в промото на предния епизод, как тръгва двете с Анджела, ама така, така на скорост, една срещу тя друга. Тя Анджела направо като в блок се взряза. Да, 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 направо главата и направо така, и аз си помислих, че малко така е, сигурно е нокаутизирал. Глава в глава, да. Нокдаун, нокдаун. Аз мислех, че е тук я ударил някъде, ама... Ма тя Анджела, нали, е кикбоксерка, има опит, само е така направи. Разтури си директно и много яко, много яко. И тя е много голямо куче, която всъщност тя... Тя ли игра срещу Рени и Рени я победи или Рени победи някой друг? Забравих кой Рени кой победи. Рени би някой друг. Рени също направи много силно впечатление тук, защото тя въпреки кръста и... Наш кое успя... не ми хареса. Кое? Да, въпреки кръста и ние знаем, човек, тя е катастрофа, е прекарал тя на зверските болко успокояващи антибиотици и виждаме коментари как Рени симулира, какво се прави, видяхме колко е боли, синхрон как танцува се дава. Отново го прикачваме. Браво. Оу е, оу е. Кой спечели? Кой спечели? Кой остава цяло племе? Ние! Ей, такова ми е! И всички следят и опрекват колко е болял кръста. Супер несериозно. Не знам, хейт явно винаги ще има, защото наистина аз знам, че е на зверските болко успокояващи зверски антибиотици. И хората следят и опрекват колко те боли кръст. Брутална воля. Много добре знаем всички във Фейсбук какво се случва и хората как ще опрекват, обаче ние знаем, че Рени няма защо да лъже за това нещо и толкова много или че какво като е изтанцувала тук някакви танци, то това не и напряга чак толкова кръст. Те точно под това нещо писаха, да, много хора. Да, и за битката също коментираха доста. Да, а сега си погледнах и сверих, не е победила Анджела, а ми е победила Виктория. Да. Което е интересно, защото Виктория е огромна, да, някаква. 1.83 май беше казал. Да, да. И 90, и с Анджела също беше накосан да победи. Последния момент нещо се случи. Те бяха прегърнали двете топката, обаче даваха победата на Анджела. Да, защото сякаш е хвана повече. Да, съгласен съм с това нещо. Да, да. Друг, да похвалим павката, направи ти впечатление. Никой не очакваше, те и на екран го казаха, супер впечатляващ. За кога победи Ангел? Еми, че успя да победи като цяло. Да, браво, да, защото павката е слабичък, такъв висок и слаб. Но аз очаквах да победи Ангел сякаш. Павката. Да, да.
Защото... Не, не мога да кажа така. Не знам, аз не очаквах. Добре, Ангел е силен много, обаче пък е много нисичък и е малко кила. Но Павката пък е висок и тази височина също му дава килограми. И според мен Павката е повече килограми от... Всъщност не се знае, може и да са горе долу на едни килограми. Да, двустранно е, може да се погледне от две страни. Интересна игра направиха това, Радо и Светлин. Много спорвана беше. Да, много яка битка. И тя беше даже без точки. В смисъл, кой ще започне? Не беше в главните точки. Което беше доста решаващо, но... Като цяло се погребаха зелените супер много с това, че Ангел единодушно си избра. Не, може да кажеш, че Ангел. Е, оттам се сбърка стратегията, как не може? Еми, даре, ама те губеха всяка... Чакай сега, не се сбърка оттам стратегията, защото имаше и жени. Те ги погребаха дръзки, те ги разцепиха. Да, ама този ход променя абсолютно цялата игра. Той ако не беше избрал Ангела, беше избрал някой друг, всеки друг щеше да играе с друг човек. Не, четири мъже все пак, да не забравяме. Не, чак няма толкова значение. Те не ги, първо зелените не бяха предразпределили толкова добре стратегията. Сините си имаха стратегията на трите коня. Павката я обясни много добре, затова ще го оставя на него да го обясни. Ние много добре си я знаем. Това е правилната стратегия. Просто зелените дори не знаеха какво да приложат. Бяха се разпределили, но... Мисля, че нямаш как да случи. Не, според мен един човек объркали хода. Аз много добре го знам, защото точно така си и тръгнах аз. Ние играхме на една битка с щитовете, деца блъскахме на понтона. Объркахме стратегията с един човек и всичко оттам рухна. Може да. Точно така е. Съгласен. Друг. Светлин беше много як. Той играха заедно с Калоян. И си каза кросфит срещу калистеника. Да. Макар беше... че Светлин ми е направил кросфит, не ми е калистеника, но... Защото е по-такъв масивен, затова така смяташ. Добри на калистеника. Добри на калистениката в твоя формат. Кой спечели? Светлин спечели. Да. През цялото време беше един такъв единодушно. Той не му даде и да пипне. И то е трудно. Те, въпреки че двамата са яки, когато и двамата сте максимално яки, срещу тебе някой също много яки, той стиска. Трудно мога да го отскубнеш. Други? Някой ти сеща за някой по-интересен? Това са основните най-интересните според мен, които ми направиха повече впечатление. Някоя друга битка да кажеш, макар че то се... Тази седмица масово повтаряха битките, гледали сме ги, нищо толкова фрапантно интересно. Е, имаше бе, капитанската битка. Е, какво това се... е, тази битка гледаме вече всеки път на всяка една, на всеки един учелник, на всеки един капитан. Добре, така е, но просто се изненадах много, защото очаквах изцяло Светлин да победи. Ми то като дърпаш и редиш дискове, то всичко се решава на дискове, какво да направиш? Аз очаках той да бие капитанската, но специфично тази капитанска... Не съм очаквал. Ако зависише само от физическа част, без да има тази последната с дисковете, Светлин водеше и то не с малко. Той, ако не се лъжа, водеше Симеон с две или с две и водеше Радо с едно, което с една обиколка. Да, но знаем, че не зависи само от това, за съжаление, така че няма какво. Наистина мен тази битка ми е писнал да я гледам. Искам и се да гледам още по-други брутални битки. Очевидно може, битки има много. Конструкциите са тегави и то си личи, защото виж тази година как конструкциите са тези, които променят битката. Гледай, тук построиха две арени, буквално две арени построиха на новата арена, която е. Говоря за битката с топката. Две арени имаше да избит, двата пиха. А другото, което е на битката за новата арена, която е, там гледай какви високи кули има, макар и ръждясали, пак наварелите. Ага. И голяма масивна битка, така че арената, конструкцията е важна. Да, тук след края на капитанската битка, това, което ми беше много забавно, е как Радо казва на Светлин: абе аз си мислех, че ти нещо си на някакви стероиди, ама сега като те гледам, като видях как минаваш, личи си вече, че не си, имам повече респект, нещо е такова. Едва ли не го е мислил за някакъв назоб. Между другото те... Говореха, има срещам коментари за допинга в игрите. Да, невъзможно да се тесна, защото това не е спортно състезание, това е реалити шоу, но пускат някакви коментари, като цяло не мисля, че някой се е назови за този сезон, да знам. То не е фактор, ти после влизаш и изпихваш на поразия. За този сезон няма, то дори май няма културисти в този сезон, в предните сезони, като има културисти. Ники веднага ти избива очите, да. Да, ясен е. Примерно и други хора има, които ти избиват очите и са ясни, че са на зоб, но Светлин далеч не ми е на зоб. То толкова му личи, че е натурален и функционален. Съгласен. След тази битка имаше... Какво имаше тази друга? Първата номинация, дето вие сте я играли. Какво ще кажеш за нея? Да. Това ни беше на нас териториална битка, беше доста грандоманска и грандиозна. Любимата ти дума. Грандоманско. Но последният елемент, който се бута една топка, нищо специално. В смисъл, много лесно се завършваше. И накрая седи Каролес, още ми е в главата ми, бърка леко така кринджарски. Мен малко ме подразни това, не,
глупости. Няма лошо да виждаш самочувствие в хората. Ти не бъди от тия зрители, деца са така, типа, отворкото, я сядай. Не, мен ме кефи. Мен това ме кефи, просто ми беше малко кринч. Ми, ето, виждаш ли? Има разлика добре, да те дразни да е кринч. Исках неловко. Аз да използвам същата дума, но не исках да използвам чуждица и използвам неловко, това. Браво. Неловко, добре. Ние взели сме си поука от зрителите, които ни казват не използвайте чуждици. Да, взели сме си и тук ползваме кринджове, грандоманско, рандъм, не знам си какво. Грандомания, добре. Неловко имам пред биолицетворил кринч сякаш. Става ти едно такова. Конфузно. Да, да, да. Е, че забелязах, че Ангел пула, а ние с тебе си говорихме и ти викаш, абе според мен плуването му граничи с нула. Аз ти казах, че надали е с нула, да, за да може да влезе във водата. И сега го гледах даже, че Виктория или кой го е учила на резиденцията, той си плува момчето. Е, да, за два дни ще го научи. Ай, моля се, те буквално са минали два дни. Е, хубаво, че са минали два дни, ама то се видява в басейна, че направи една две цели дължини. Да, съгласен. Смисъл... Еми, какво ни заблуждава тогава, ни лъжи, че спасителя го вади от водата? Еми, той ако се е схванал наистина след тия 8 минути планки, е възможно да са 8. Го вадили. 8. Е, той така каза в визитката и аз си. Бих направих... аз бих се схванал във водата след 8 минути планка. Да, 8 минути си е огромно нещо, но е сега ми е интересно да дадат вече някаква битка с плуване, защото все още няма нито една. Единствената беше... Няма ли? Мисъл, очаквам, щом очевидно има причина, защото Дуран Колака цяло Северното Черноморие е много скалисто и не случайно имаше 50 метров понтон във водата, смисъл, къде друг път си гледал в игрите 50 метров понтон във водата, да тичаш във водата. От къв зор имат 10 пловци, бе, човек, като няма да има водни битки. Това е гадно, това е грозно за тях. Е, нищо да е тепло, чакай сега, пловците не са само добри във водата, просто е много голям плюс. Добре. Еми... как го претупа? Е, благо, изглежда ли ти слаб? Не бе, абсурд. Еми, не именно. Съм казал такова нещо, но е гадно, примерно, като взимаш пловци, всеки очаква да го гледа на водните битки и да е нещо красиво и всъщност няма водни и битки. И всъщност не тичаш по понтон, де целашка. Да, тичаш по понтон и слизаш долу и после бягаш и то ти е до тука, ти е водата. Не е приятно. Ти искаш да претупаме някакви битки, обаче имаше друга интересна на битката за спасение. Ангел, Кралев, Миряна. И... чай сега последно, интересна ли е или не, ние почнахме с нея, ти кажеш, това е най-тъпата битка, най-скучната, единствено Кралев е бил най-напреде, ние това говорихме, кое не е, това е най-скучната казах, битка за сезона. Най-скучната битка за сезона е между Миряна и Елица. Та битка, която играха с Гатю. Да. Ти казваш четворната, да. Е, добре, аз малко пак преувеличих, не се пръска от интересно с тази битка, където бяха четворната, но пак... имаше някакви... Доста по-интересна е, ако я сравня заедно с Миряна срещу Елица на тази битка. Съгласен, но най-интересната за седмицата е с борбата. Всички други направо дори няма какво кажа. То си е нагледно какво се е случило просто. Съгласих се. Добре. Нещо важно, което искам да захванем, което прави впечатление на мои приятели, че напоследък всички, ние сме говорили вече до някъде, но сравняват се... всички участници са стари участници и не излизат нови профили. Ами, примерно, всеки иска да е сравняван с Фифо, Гого, Жорката и останалите. Да, съгласен съм, но просто... Просто няма нови образи, които да изгряват. Ами, то ние, първо, много трудно ще пробиеш, защото ние стигнахме да излучи наистина кросфит, калистеника и плуване са трите най-основни... и борба са най-основните профили... най-основните качества в спорт, в игрите, нали така? На това мнение ли си? Да. И много трудно ще биеш някой, който е първия в това. И все едно, ти хем трябва да си повец и да не си втория Жорката, ами да си първия себе си. Ама не знам, виж, че като някой му викат благо, новия Аквамен. И те веднага, аз съм Аквамен, не знам си какво Жоро. Може, ако е много ярък образ, благо, примерно може да ме измести мене. Трябва да има сега вече някакви по-нови образи, защото сравняват ги хората още с вас четвърти сезон. Да. Ама много... то просто като... трябва да е друг спорт, сякаш ли, не знам. Ти сега като каза, нали, за основните спортни качества. Плуване, кросфит, калистеника. И борба. И си спомням и миналия път, като го говорихме това, и аз се базикнах. И учители по физическо. Ти сещаш се в един подкаст и после гледам в коментарите. Е, чекал, как му е с такова, слез на земята, за къв си се помислил, е таки неща. Направят камена, свалиха хората, не изобщо не усещат кога някой се шегува. Да. Вече няма се базикан за такива неща. Свалиха те на земята. На дъното. Добре, това е, покриваме. Страхотно, много приятен, много лежерен подкаст. И бърз. Не натоварващ. Специално за вас сме го подготвили. Като сме самички, не натоварващо, приятно лавче, ще си лафиме с вас. Очакваме вашите коментари, ще ги прочетем, защото
много неща, питахме много въпроси и зададохме. Следващия път ще го покриеме, ще имаме и гости и ще заповядат тук до нас, да могат да си хапнат от нашия прекрасен щанд, да ги почерпим.